Добър ден на всички! Добре дошли в канала на Лина Ундина и на уроците по китайски език. Днес ще бъде нашия четвърти урок за начинаещи. Аз съм Лина Ундина и ще си говорим днес за упражненията с комбинациите на сричките и ударенията. Значи, трябва да запомните нещо, което е много важно. Че китайските срички са определени инициална част или начална част и крайна част и ударение. Много просто, да? Като за инициална част или за начална са смятани съгласните букви. А когато няма такава, значи, че инициалната част е нула. Както е примерът тук, например. Ето, това е първата сричка, която лао, инициалната част или началната част и буквата L. И финалната е ао, останалата част на сричката. Ударението е трето ударение. Както казахме, когато инициалната част няма съгласна буква и се казва, че началната част е нула. И всичките други неща се повтарят, защото аз фактически отнех първата буква и оставих другата част. Значи, нека да прочетем заедно сричките на китайски. Хубавото в българския е да кажем, че имаме всичките тези звуци, които съществуват и в китайски език. Така че, когато си учим да четем, можем да ги обозначим с някоя българска буква, което, да кажем, е много хубаво. За разлика от други, да кажем, езици, които е много, много трудно да разберат, например, как се произнася Ъ. Ние имаме Ъ, обаче другите нямат. Не всички. Нека да видим сричките, които можем да прочетем тук. Значи, с А е ба, па, ма, да, та, на. Тук няма ударение, само комбинациите с буквите. Интересно е да забележим, че не всички се четат така, както ги виждаме. Например, с А беше лесно. Нека да видим следващия ред, който е също с А. Ла, га, ка, ха. Това се произнася Х. Ха, дза, дза, са, и са. А кое стои ца? Кое стои ц? Алора, дза, ца, са. Джа, ча, ша. Тук можете да си ги всичките да си ги напишете как се произнасят и на български. Да кажем, трябва да се изучават пинина на китайски, изписването на сричките с латински букви, защото това е начинът приет от, да кажем, като едно световно правило. И по принцип няма още утвърдено правило за изписване с кирилица, с нашите букви. Но е възможно в Русия да има нещо направено по въпроса. Значи, това, което знам аз, само мога да го потвърдя. Другите информации не мога да ви ги кажа. Значи, нека да продължим с следващата буква, къде е Ю. Това У с две, както се казва на немския умлаут, се чете като Ю, нашето българското Ю. И всяка комбинация, даже когато няма две точки, се чете също като Ю. Например, ню, лю, джу, чу, сю. Което се леже анке икс, се чете като С. И анке ес се чете като С. Това не се произнася като кс, икс. Сю, окей. Нека да продължим нататъка. С У, без двете точки, четем Бу, Пу, Му, Фу, Ду, Ту, Ну, Лу, Гу, Ку, Ху, Дзу, Цу, Су, Джу, Чу, Шу, Е, Ру.
Значи, продължаваме с О. Бо, по, мо, фо. И. Би, пи, ми, ди, ти, ни, ли, дзи, чи, си. А което им бе? Всъщност тук започват с З, Ц, С, Дж, Ч, Ш, Р. Запомнете ги, тези не се четат като И тук. Е като Е. Окей. Нека отидеме да видим с Е. Комбинациите с Е също се четат като буквата Е. Коминчамо. Започваме, извинете. Д, Т, Н, Л, Г, К, Х, Д, Ц, С, Дж, Ч, Ш, Р. Както виждате, всички тези Д, Ц, които са същите като тези с И, се произнасят като Е. И включително и тези тук. Окей. Значи, това са нещата да се запомнят, за да не може да има грешки, когато започнем да четем. Всъщност, ако отидете на апликацията Плеко, която аз ви препоръчах на първия урок, можете да запишете само сричката и ще ви дадат с което и да е ударение искате, можете да го чуете, така ще чуете как е звукът. Значи, нека да прочетем сричките, тези, които са комбинации вече с ударения. Започваме да видим, ако си спомняте как бяха ударенията. Значи, първото, хоризонтално, което е гласът трябва да е равен и къс. Второто е, което отива нагоре, възходящо. Гласът е кратък и възходящ. Третото ударение започва с гласа, рисуваме една. Започваме от високото, слизаме в ниското и отиваме пак нагоре. И четвъртото ударение е като една гилотина, което пада изведнъж от високо. Значи, произнасяме. Ма, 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 ма. Окей. Има една, да кажем, италианка, която каза, ако първото ударение е едно А, второто ударение е 2А, третото ударение е 4А и четвъртото ударение е едно половина търке слиза, нали? Ако пробваме. Ма, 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 ма. Това обаче не е официално. Това са наши, да кажем, методи да разбереме как трябва да се произнасят китайските звукове. Значи, нека да видим с фа. Фа, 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 фа. Лю, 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 лю. Чи, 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 чи. Окей. Значи, материалът, който ви помествам в коментарите, можете да си го вземете, да си го принтирате и да го четете с мен, защото нямам тук място да ви напиша всички срички, които са и комбинации. Значи, вече сме на това упражнение. Четем комбинациите. Нека да ги прочетем. Значи, първите две комбинации са между Б и П. Се четат и двете така. Ба, па. Първи тон. Първо ударение. Бо, по, би, пи, бу, пу, бу, пу. Окей? Това беше първо, второ, трето и четвърто. Отиваме да видим сега Д е Т. Нека да ги видим. Значи, да,
Та, д, т, ди, ти, ду, ту, ду, ту. Andiamo, nega da vidim, g e k. Ga, ka, g, k, g, k, gu, ku, gu, ku. Комбинациите M e F. Ma, fa, mo, fo, mu, fu, mu, fu. Комбинацията с N e L. Na, la, ni, li, nu, lu, nu, lu. Комбинациите L, R. L, r. Li, r, lu, ru. Комбинациите z, z e g. Za, ja, z, g. Z, g. Dzu, dzu. Там, където виждате, че има разлика, да кажем, изписано и я се чете е, можете да си го отбележите на български какво означава, за да ги заучим правилно. Защото ако не ги научите правилно, после произношението изглежда много смешно. Окей, продължаваме. Ц е ч. Ца, ча. Ц, ч. Ц, ч. Цу, чу. И последната колонка. С е ш. Са, ша. С, ш, с, ш, су, шу. Значи, това беше за днеска. Пожелавам ви приятно учене. Гледайте урока колкото пъти ви е необходимо. И ви пожелавам приятен ден и довиждане от мен. Зайцен!